Добър ден, започват новините в 13 часа. Аз съм Асен Манасиев. На петия ден от пороите, които заляха Южното Черноморие и отнеха 4 живота, близки и приятели се сбогуват с двете жени, които загинаха след срутването на мост. Поклонението пред съдия Мария Москова и дъщеря и ветеринарният лекар Даниела Йорданова беше в Бургас. С тяхната добра усмивка. Просто не заслужаваха такава съдба. Познавах и бяхме много близки. Това е много тъжно. Тъжно и те беше един изключително коректен човек, който беше много прямо, много коректен. Като приятел. Общината в Царево ще предложи улица в града да носи името на доктор Даниела Йорданова. Младата жена е позната не само за местните, но и за стотици туристи, които са търсили помощ от нея. Докъде стигна възстановяването на града и на пострадалите къмпинги, ще ни каже сега Илияна Шишкова. Здравей! Не само Царево, но и околните къмбики продължават с разчистването. Тук на Рапя, където сме ние, щетите все още са силно видими. На пясъка има коли и каравани, които водната стихия буквално е довлякла. Част от собствениците на возилата се оплакаха, че са усъмнали с бележки от община Царево, според които в 3-дневен срок те трябва да ги преместят, но без уточнение как да се случи това. В същото време, едни от най-пострадалите семейства в общинския център Царево също се сблъскват с неочакван проблем. За него разказваме с оператора Ангел Пешков. Пострадалите в Царево се сблъскаха с нов проблем. Все още нямаме уточнение от общината и ние не бързаме да изхвърляме количките скал. Позволяваме си единичния тук да трупаме отстрани до контейнерите. На Бокулка обаче отиват и електроуреди, мебели, покъшнина. Апартаментът ми е тотално празен. Тинята и кълта вадим тук отвънка и я сипваме някъде, където намерим. Просто не знам къде да изхвърля, нали, погледнато реално. Общината осигурила един контейнер, казват от жилищния комплекс, но не знаят за чия сметка ще бъде извозването. А буклукът продължава да се трупа. Грозно мирише, разлага се и с ръце го хвърляше обратно в контейнера. Сега цялото това нещо ще трябва да го правим пак, когато, ако някой ден дойде контейнер, да целият буклук, който е бил тук, хайде обратно сега да го товарим. За новините на Нова, Илияна Шишкова. Системата за ранното предупреждение в Царево е единствено под формата на сирена, но няма възможност за гласови инструкции към хората какво да правят в момента на бедствието. Това обясни в Събудиса Николай Николов, бивш шеф на пожарната и настоящ съветник на вътрешния министър. В началото на следващата година в България се очаква да започне да действа нова модерна система, през която ще получаваме съобщения и указания на смартфоните си, ако сме в застрашена зона. Тази система в Царево няма речева възможност да каже какво точно трябва да се направи. Подобно нещо сега изграждаме и се надявам, че от 1 януари до година, след преминаване на тестовете, и това ще стане. Но да кажа това, което очакваме да влезе в началото на следващата година. Безспорно ще бъде една доста модерна система, на практика надграждане на сега съществуваща в България. Ще можем ние с вас да получаваме предупреждение, ако сме в застрашена зона, и включително и указания какво да направим. Как ще го получаваме? Като SMS? Не. Cell broadcast. Много по-голяма информация, носи много по-голяма информация от SMS. SMS-а може да бъде, внимавайте, опасно време. А къде ще получим тази информация? На телефончето. На телефончето. 11 са вече загиналите в наводненията в Гърция. Борбата с последиците от стихията продължава. На практика не е ясен броя на хората, които са в неизвестност. Много граждани подават сигнали, че не могат да се свържат с роднините си. На много места продължава евакуацията, като доброволци участват със строителна техника. Властите разпространиха кадри от хеликоптера, за да покажат колко е тежко на места положението. Едно от най-засегнатите места е град Кардица, където живеят повече от 40 000 души. Съдбата на част от тях не е известна. Имам стока и машини там. Вече са безполезни. Реално трябва да ги изхвърля. Кой ще ме компенсира? Държавата ли? Никой няма да ме компенсира. Водата влезе в сградата, наводнини и спря тока, както и водоснабдяването. Нищо нямаме. Евакуираме се, защото не ни остава нищо друго.
Трагедия в Марокко след мощно земетресение. До момента е потвърдена смъртта на над 630 души. Много други са ранени. Започна издирвателна операция. Трусът е бил с магнитуд 6,8 и е бил усетен от милиони в цялата страна. Все още не е ясен пълния мащаб на бедствието. Епицентъра на земетресението е бил в Атласките планини, около 70 км южно от Маракеш. Има населени места, които са откъснати от света и не се знае каква е ситуацията там. В Маракеш са рухнали десетки сгради, включително в историческия център. Той е в списъка на ЮНЕСКО със световно историческо наследство. Дори в Казабланка, на повече от 300 км от епицентъра, стотици хиляди прекараха нощта на открито, от страх от нови трусове. Аз бях на покрива на къщата ми, за да взема малко чист въздух. Цялата сграда започна да се клати. Хората започнаха да викат. Разбрах, че е земетресение и казах на семейството ми да бягаме от къщата. Всички много се оплашиха. В началото не разбирахме какво се случва. Аз помислих, че само моята къща се клати, защото е стара и слаба. После обаче чух, че всички викат и видях хората да бягат. Сега никой не смея да се върне вътре. Вече започнаха издирвателно-спасителните операции. Засегнатите места са много, като властите казват, че има пострадали в 6 провинции. Работата на спасителите ще бъде трудна. Планините има места, които са трудно достъпни дори в нормална обстановка. Може да отнеме дни да бъдат достигнати от екипите. В Марокко мощните земетресения не са рядкост, но това е най-тежкото бедствие от близо 2 десетилетия. През 2004-та мощен трус отне живота на 600 души и остави хиляди бездомни. А у нас нов трус разтърси района на Симитли. Минути след 8 тази сутрин там е регистрирано земетресение от 4 по Рихтер. Дълбочината му е била 14 км. Усетено е от хората в града, но няма данни нито за пострадали, нито за разрушения. Екипи на общината в Благоевград ще направят огледи и на място. За последната седмица това е пореден трус, който се регистрира в този район. До момента земетресенията са между 2 и 4 по Рихтер. 14 години след като корабът Илин Ден потъна в водите на Охридското езеро и загинаха 15 български туристи, в темата на Нова Стоян Нешев и операторът Сафуан Алкюрди се върнаха там, където започна всичко. Наказателното дело приключи отдавна с минимални присъди, а роднините на загиналите още чакат обезщетение от компанията, издала сертификата за техническа изправност на кораба. Повечето хора бяхме отзад. Имаше места за сядане с тента отгоре. Аз и аз началото бях отзад, обаче реших да отида отпред, за да гледам по-добре точно на носа. И тъкмо се бях загледала в водата. Аз бях седнала точно на носа с лице към водата. Пуснаха една песен, която беше назад-назад Моме Калино. И аз се бях толкова вглъбила в песента и в водата. Изведнъж, докато слушах това нещо, изведнъж усещам някакви викове чух. И се обръщам назад. Аз не съм обърнала внимание, че кораба тръгва да се надига нагоре, защото съм гледан във водата и аз си представях някакви конници, аз парухови, защото назад-назад Моме Калино е българска песен. Корабът потъва във водите на езерото за отрицателно време. И чувството е много шизофренно. Хем си щастлив и се радваш, че си оцелял. Хем не може да се зарадва, защото около тебе половината някои са загубили. Разбираш ли, 14 човека, това е много. Времето може би лекува, ако имаш обаче загинал близък, едва ли. Останките от кораба Илин Ден още напомнят за трагедията през 2009 година. Те се пазят в близост до Охридското езеро. Корабчето Илин Ден е строено през 30-те години на миналия век, много старо, и е било с друго предназначение. Впоследствие кораба е бил преустроен да превозва туристи. На
на 9 септември десетки се събраха пред паметника на Съветската армия, за да кажат, че не искат монумента да остане в центъра на София. Те поискаха паметника да бъде преместен, а на негово място да бъде сложен такъв, но на български исторически личности. Полиция пазеше събитието, тъй като в Княжевската градина продължава да има палатки с хора, които са срещу махането на паметника. Част от тях са и политически лица. Преди 6 месеца беше решено от Столичния общински съвет монумента да бъде преместен. За сега идеята е той да отиде в музея за социалистическото изкуство. В момента тече процедура, но тя се бави заради административни неуредици. От няколко седмици паметникът е заграден с огради заради опасни елементи по него. Зорище в центъра на българската столица е абсолютно недопустимо. Както знаете, че комунистическия режим е обявен за криминален със закон и смятам, че нещата са абсолютно ясни. Това нещо не трябва да е тук. На негово място трябва да има български паметник. Фигурите да отидат в музей, постамента да се преизползва и тук да се издигне паметник, който да е български, да е красив, безспорен, той, който да обедини всички българи и така разделението в нашето общество да започне да намалява. Това е резултата от политиката на десницата в столицата, на Продължаваме промяната, Демократична България, които са в сглобка с ГЕРБ и с ДПС. Техните представители във властта, областния управител на София, Фандъкова, Трайчо Трайков, сеят омраза и разделение, като насъскват фашизоиди намерението да оскверняват паметника. Първо официално изявление на Васил Божков, след като се прибра в България и беше пуснат под домашен арест. Той съобщи, че се оттегли от бизнеса и ще се занимава с политика, но няма да участва в местните избори. Божков обяви още, че е защитен свидетел по делото, по което бе разпитван вече два пъти и което е срещу бившия премиер Бойко Борисов, бившия финансов министър Владислав Горанов и пиара на ГЕРБ Севдалина Арнаудова. За тях Божков твърди, че е плащал такса спокойствие. Неведнъж Бойко Борисов коментира темата и отхвърли да е получавал каквито и да е било подкупи. Ми прибиране беше осуетено първо от Интерпол. Имайки бюлетин за издирване, бях арестуван в Дубай. След това тръгна дело за екстрадиция. Решението на съда беше да не бъде екстрадиран. След което аз подавах молби да се пребера. Молбата, която ми беше удовлетворена на 23 август, аз на 25 август се пребрах. Това беше първия самолет. Доброволно, сам, без никакви екстрадиции, без никаква принуда. Между другото, като подавах тези молби и бях в прокуратурата, в главна прокуратура, хората ме питаха, сигурни ли си, че в България си в безопасност. И трябваше да подпиша в декларация, прибирам по собствена воля и на собствена отговорност. По делото за Бойко Борисов, Влади Горанов и Севдалина Арнаудова, аз съм защитен свидетел. Не съм получавал предложение, аз съм защитен свидетел. Два пъти ме разпитваха по 4 часа. Давах показания и след това ме направиха защитен свидетел. Продължава промяната, мога да ги отъждества като комсомолската организация на ГЕРБ. Те са същите, правят същото. На въпрос в какви отношения с президента Румен Радев, Божков отговори, че той не го познава. България трябва да създаде правна рамка, която да защитава партньорите в еднополовите двойки. Това е записано в решение на Европейския съд по правата на човека след жалба на две наши сънароднички. Означава ли това първа стъпка към признаване на браковете между хомосексуални партньори? Иляна Шишкова потърси отговора на този въпрос. Дарина и Лилия се познават от ученическите си години, но любовта им пламнала през 2009-та. С 2016-та бяхме за няколко месеца в Великобритания и се възползвахме да реализираме мечтата си да сключим брак в някакъв момент. След връщането си у нас те искат да регистрират брака си в местната община. Получават отказ, обжалват го и стигат до Върховния административен съд, който също не приема съюза им за законен. С мотива, че Конституцията разрешава единствено брак между мъж и жена. Двете обаче не приемат тези ограничения. Нямаш правото да взимаш решения за партньора си, когато е в болница. Нямаш право дори да го посетиш. Няма
уреждане на общото ви имущество, което примерно цял живот сте градили заедно. Затова през 2020 година подават жалба в Европейския съд по правата на човека. Единственото нещо, което трябва и може да се случи, е да бъде изменен семейния кодекс в България, за да може да има регулиране на отношенията между лица от един и същи пол. Тук изобщо не става въпрос България да въведе брак като институт, който да може да се сключва между лица от един и същи пол. В подобен казус са и всички хетеросексуални двойки, които живеят на семейни начала, казва адвокат Русица Астакова. Не могат да се прилагат, например, режимите на имуществени отношения на семейния кодекс, брачен договор, режим на разделност. Те не се ползват от наследствени права един спрямо друг. Решението на съда в Страсбург няма да засегне конституцията, категорична адвоката Стакова. Там изрично е записано, че бракът е доброволен съюз между мъж и жена. В крайна сметка законите трябва да бъдат такива, каквито да отговарят на обществените отношения, на обществените нагласи. Те трябва да защитават общественото мнение. Не мисля, че една такава промяна би била удачна. Докато при хетеросексуалните хора може да се сключи брак, т.е. ти имаш правото да избереш дали да сключиш брак или не, при ЛГБТ и семействата нямате това право на избор. Решенията на Европейския съд по правата на човека са задължителни. Тепърва властите у нас трябва да търсят начин и форма за изпълнението им в законодателството. Церемонии, военен парад и други тържествени прояви отбелязаха юбилей в Северна Корея. Изолираната азиатска страна празнува 75 години от основаването на режима. Преди военния парад в столицата Пхеньян имаше официална церемония с десетки хиляди присъстващи. На нея лидера Ким Чен Ун изслуша доклади и държа реч, докато не настъпи полунощ и не започна 9 септември. Това беше и началото на парада, в част от който бяха зрелищни изпълнения на елитни парашутисти. Това е третият парад само за една година. Демонстрацията на сила идва в момент, в който Китай изрази намерение за по-голямо сближаване с Пхеньян. За празника в Северна Корея пристигна делегация, водена от вице-премиера Лю Гок Джун. В същото време се очаква Ким да пътува до Русия в близките дни, за да обсъжда военно сътрудничество с режима в Кремъл. Това е по-важното до този час. Приятен ден!